Здравейте! Намираме се пред Retail Center 2 на София Франс Ауто в Люлин в София, за да ви представим най-новият модел на Citroën, Citroën C4 Hicks. Новият C4 Hicks е много внимателно позициониран в гамата на Citroën, като той се намира под C5 Hicks, за който сме говорили, и над C4 Hatchback, който също сме представили. Дължината на колата е 4,60 м, при положение, че C5 Hicks е 4,80, а Hatchback-а е 4,36. Това дава една допълнителна възможност на клиентите да намерят точно продукта, от който имат нужда. Един модел, който е с 24 см по-дълъг от хетчбека и чийто багажник е с обем 510 литра. Багажният обем е с 130 литра по-голям от този на хетчбек варианта, което наистина не е малко. Проблем по-скоро обаче представлява отварянето на самия багажник, чийто просвет не е много голям. Просто това трябва да се има предвид тогава, когато се демонстрират характеристиките на тази кола. Новия C4 Hicks е носител на всички характерни черти в дизайна на последните модели на Citroën, с характерните V-образни LED светлини отпред и отзад. В същото време колата има междуосово разстояние от 2,76 м, точно толкова колкото и при хетчбека. Това дава възможност за оформянето на една изключително интересна външна форма на фастбек, на удължен силует на автомобила, приличащ на купе в някаква степен. Интересно оформлението на предния капак, който е сравнително висок, с две влъбнатини в двата края, за да се получи, освен всичко друго, и една оптимална аеродинамика. Коефициента начално съпротивление е едва 0,29, което има важно значение за ефективността на колата. Арките на колелата са доста големи и това създава едно усещане за принадлежност към SUV групата на продуктите на пазара. В същото време обаче височината е 1,5 м, което прави тази комбинация изключително оригинална и интересна тогава, когато колата стои на пътя. Големите арки, които са част от оригиналния дизайн на модела, са над колела, които са с големина до 17 инча и много оригинални нови джанти. С сигурност, може би най-важната характеристика на новия C4 Hicks е богатството на гамата от двигатели, с които този продукт ще се предлага на пазара. Става дума за напълно бензинов двигател с 100 конски сили, който се комбинира с 6-степена механична предавателна кутия, дизелов двигател с 130 конски сили, бензинов двигател, който работи и с LPG, също с 130 конски сили, и напълно електрическа версия, която е с 136 конски сили, 260 ньютон-метра. Една система, за която сме говорили при голяма част от продуктите на групата Stellantis. Вариантът, който ние имаме за тест в днешния ден, е с бензиновия двигател, турбодвигател, 130 конски сили с 8-степенната автоматична предавателна кутия. Когато представяме новия C4 Hicks, сравнявайки го с вече познатия C4 Hatchback, в центъра на нашето внимание трябва да бъде удължаването на автомобила с 24 см, естествено по-големия багажник с 130 литра, различното оформление на силуета на автомобила, общо взето различното излъчване, което имат двете коли от една страна. От друга страна, подгледнато от гледна точка на техниката, сравняваме в момента, поне така са поставени, електрическата версия на C4 Hatchback с бензинов вариант на C4 Hicks, но реално и C4 Hicks разполага с електрически вариант, който е с напълно идентична система с тази, която има при хетчбека. Това електрическо задвижване е познато в цялата група Stellantis. Говорим за възможност с едно зареждане да бъдат изминати 360 км по стандарта на VLTP, 50 кВт часа е батерията,
може на бързо зарядна станция с мощност 100 кВт да бъде зареден капацитет батерия за изминаване на 100 км в рамките на 10 минути. Максималният въртящ момент е 260 Нм. Новият C4HX правят впечатление различни елементи, които дават принадлежност на модела към Citroën, групата Citroën. От една страна обаче, специално този автомобил е с доста обешумен салон. Именно поради различната структура, поради различната конфигурация, която има C4HX прямо хетчбека, защото отделният багажник прави купето доста по-обешумено. Що се отнася до управлението, до усещането, да, говорим за движение с един Citroën. Наистина, изключително приятно, меко, комфортно е поведението и самата настройка на укачването. Използват се едни изключително авангардни, като технология амортисьори, с променливи характеристики, които дават онова усещане, което сме свикнали, което очакваме да има при Citroën. Преминаването на неравностите е много приятно, много меко, с висока скорост, когато се движим и излизаме от различен тип криви, и също колата е много стабилна. В същото време, в някаква степен като специфика в управлението на C4HX, трябва да отбележим известна инертност, не така съвсем пряка директност при завъртането на волана, но в крайна сметка говорим за управлението на един Citroën. Оформлението на салона дава предостатъчно място и комфорт на пътниците на предните седалки. Тези, които се намират на задните, също имат изобилно пространство за краката и за разположението на тялото. Линията на купе създава малък дискомфорт при много високи хора, които седнат на задната седалка, но като цяло мястото е изобилно. Динамиката на двигателя PureTech 130 конски сили е изключително добра. Не може да има забележки към работата на 8-степената автоматична скоростна кутия, класически автоматик. Различни режими на движение имаме, които бихме могли да изберем от преключвателя на централното табло. И когато стана дума за използване на различни режими, интересно е това, че особено при електрическата версия, разликата между спортния режим и останалите е наистина много забележителна, но и тук при бензиновия вариант, който ние имаме за тест, разликата осезаема и се усеща тогава, когато човек е зад волана. Що се отнася до оформлението на салона, на приборите, всичко е от последната генерация, с доста ясен дисплей над централната колона, с Head-Up дисплей е оборудвана и тази версия на автомобила. Специално ние разполагаме с кола, която е с доста високо ниво на оборудване. Това е версията Shine с шиби дах, с прекрасни тапицери на салона. Автомобил, който е с цена около 65 000 лева. В същото време цялата гама започва с така ценови нива от 48 340 лева за най-базовата версия с двигателя с 100 конски сили, с механична предавателна кутия, бензинов мотор, а при електрическата версия цените са около 82 000 лева. Така че оборудването обаче има изключително важно значение, защото в нашата версия с Shine, освен наистина високото ниво на материалите, които има в салона, има и много интересни и допълнителни разработки, като например специална жабка, към която би могъл да се прикрепи таблет със специално покритие, така че той да не може да бъде виждан от шофьора, единствено от човека, който стои до него. А иначе самите жабки като изтегляне и като оформление, те са три на брой на позицията, която се намира до мен, са оригинално
измислени като дизайн, с изтегляне напред и достатъчно място за побиране на различни вещи. Нашата версия е с подгряване на седалките, с масажни функции на седалките и с възможност за електронно позициониране поне на шофьорската седалка в височина. В същото време волана и разположението на седалката по дължина се настройват механично. Нашият тестови автомобил е с пакета Citroen Advanced Comfort, който допълнително повишава удобството в автомобила, а специална препоръчителна опция е Citroen Drive Plus, което е пакета за свързаност на колата. Важно е да се отбележи също така възможността да бъде зареждан мобилен телефон, два USB хода с различна големина, различен формат. Иначе C4HX е с над 20 технологии, които подпомагат управлението, паркирането на автомобила. Разполага с активна спирачка в случай на опасност, с 360 градусов поглед около автомобила, камера за задно виждане тогава, когато паркираме, и доста други, разбира се, актуални модерни системи за подпомагане на управлението и на контрола над колата. Благодаря ви за вниманието. Не забравяйте да се абонирате за канала ни в YouTube и ще бъдем отново заедно съвсем скоро.